Има толкова много неизследвани райони в района на Памир, района на Хималайските планини, в района на Хиндукуша, където учените продължават да откриват едни племена, които водят своето начало от памти века почти. Това са племената, които, както казах, запазват не само своята етническа самоличност, те запазват и своят говор, своят език. Племената, които някога са се здобили с някаква писмена система, се запазват и своята писменост. Предположението, че българите тръгват оттам, има основание по тези съвсем истински принципни съображения. Китайците имат историческо съзнание, което означава, че всяка една династия започва своето управление с преглед на старото, от миналото време. Това е златното правило в китайската история. В паметниците, които описват, впрочем, не историята на самите китайци, които наричат себе си ханци, а историята на съседните народи, ние откриваме безкрайно много интересни и полезни за нас, българите, неща. Според мен, измежду многото народи, които се споменават в такива исторически паметници, като Уейшу, да речеме, има кодирани описание на народите, които обитават западно от същинският Китай. Всъщност там, където днес учените предположително поставят така прародината на българите. Западен Китай, отново района на планините Памир, Хиндукуш, до някъде западните Хималаи. Прабългарите така или иначе са имали и двата начина на стопанския живот, и номадски, и уседнал. Ако те не са били номади, не в същинският смисъл на тази дума, те никога нямаше да стигнат до бреговете на Дунава. Това е ясно. А от друга страна, ако те не са имали стационарни селища, градове, може би библиотеки, те никога не биха развили такава култура, която да им позволи в един прекрасен исторически момент, неизяснен точно кога е поставен, в кое време, да тръгнат на запад и да достигнат Европа. За мен тези две неща са абсолютно задължителни. И те говорят за високото развитие на културата на някогашните прабългари, или да ги наричаме българи. Измежду народите, които водят типологично общ начин на живот, разбира се, има неща, които представляват определени символи или знаци за техните култури. Вероятно, българите носят със себе си немалко от тези древни знаци. Аз ще кажа само за един от тях. Това е прочутото българско знаме, което, както знаем всички, нали, се прави от конска опашка. Ето, дали то е уникално, дали само българите са тези, които някога са решили да използват този тип знаме като знак за своята култура, знак на своята етническа идентичност. Не. Народите, които са усвоявали съседни пространства, активните народи, да ги наречеме, винаги са използвали конските опашки като знаме, като онова нещо, което трябва да ги различава от другите народи. Така че ето тази конска опашка, нали, била развявана и от прабългарите, които се появяват в Югоизточна Европа. Един от знаците, който може да бъде наречен както и типично прабългарски, така е всъщност в много отношения универсален, типологичен за народите, които аз ги условно наричам народите търсачи, тези, които активно се намесват в своята съдба и всъщност я променят. За щастие в случая с българите я променят сполучливо, успешно. България е древна страна, която от векове е привличала различни народи и всяка от тези общности и култури е оставила своя отпечатък в културните традиции на днешната българска общност. Основните три субстрата, върху които се формира българската национална общност и съответно българската национална култура, са преди всичко така наречените палеобалкански народи, много силно повлияни от културата на древните цивилизации на Гърция и на Рим. Българската култура, разбира се, е част от една универсална културна система. Тоест, човекът по принцип е склонен да мисли за едни и същи неща по един и същи начин. Тоест да организира света като правило, като една постоянна борба между доброто и злото. Да отчита
цикличността на събитията, умирането и възраждането, отслабването на доброто в края на всеки един период, което трябва да бъде подсилено със специални обредни действия, със специални текстове, за да може то да възтържествува и в краткия етап на хаоса, който примерно в цяла Европа и в един по-широк ареал се празнува точно с карнавал, който присъства и в българската култура, нашите коледарски, джамаларски и така нататък игри, които отразяват не нещо друго, а именно представата за нахлуването на злото, на деструкцията в света. И такива примери ние намираме навсякъде, когато ролите се обръщат, когато, ако щате, папата мие краката на своите кардинали, нали? И когато в крайна сметка доброто побеждава подпомогнато от човешките действия. Такива сюжети и представи, примерно един от интересните сюжети, който се среща от Япония до Северна Америка, през Европа е, да речем, баладата, приказката, легендата и така нататък за изграждането на мост или на някаква друга сграда, известна в България като легендата за майстор Манол. Тоест, идеята за трудното изграждане, трудното космизиране на света, което изисква своята жертва. Този мит ние ще намериме и при древните египтяни, и в по-късни култури, за да живее този сюжет днес в фолклора практически на целия свят. Това показва точно, че човешкото мислене има универсален характер. Ние си представяме в сходни условия, ние си представяме света по един и същи начин и се опитваме да го овладаем най-вече със средствата на традиционната култура, а именно на обредността, която има своите специфични локални черти, но в същото време и своите универсални сюжети, които поставят българите в един широк, универсален, световен културен поток, в който ние мислим заедно и дишаме заедно с целия останал свят. Драги зрители, казвам се Слави Дончев. Аз съм архитект, но 4 десетилетия се занимавам с издирване, изучаване и публикуване на материали за предисторията и историята на старобългарската държава на Балканския полуостров. С произхода на нашата материална и духовна култура, изкуство и с всичко, което от тях засяга нас, съвременните българи. Много от вас са чували за тъй нареченият прабългарски календар. Ще използваме това вкоренено вече понятие. Какво се оказа? Преди 2 века и половина немският естествоизпитател, историк Александър фон Хумболт установил нещо много интересно. Установил, че и маите в Централна Америка, и китайците в Източна Азия използвали на времето един и същ календар, едно и също летоброене. В тази насока е интересно да се знае, че и днес сред населението в Централна Азия съществуват следи от такъв календар. Това са дървогравюри и щампи от тях с изображение на митичната костенурка, върху тялото на която имат зодиак с 12 годишен животински цикъл, до него лунен кръговрат от 8-те стихии: небе, земя, огън, вода, влага, въздух, гръм, планина, а в средата им магически квадрат. Какво е това магически квадрат? От математиката знаем, че това е квадрат, съдържащ цифри, които цифри, събирани по редове или вертикално по колонки, или даже и по диагонал, дават като резултат едно и също число. Независимо от допълнителните наслоения, които времето е наложило върху него, будизъм, китайски елементи, санскрит, шамански реликти. Ето обаче главното – костенурката, главата, която прилича едва ли не на човек,
Ето слънчевия кръговрат с 12-те живота.